Здравейте! Вие сте отново с предаването Свободна зона Враца. Този път ще направим един кратък обзор на някои интересни новини, които намерих така в мрежата. Така, първата новина, която че учените са разработили малки безжични устройства, които предават безжични устройства и могат да бъдат инжектирани в тялото с цел изследване на параметрите на как функционира организма ви в момента. Тези малки чипове са видими само под микроскоп. Сега, какъв е твой коментар на тази тема? Моят коментар на тази тема е, първо, понеже аз така технологично не съм най-напред, ама като се замислям, това е много малко нещо. Това е, как мога да си го представя, даже човешкия ум, така се замислям, че не може да си го представи за какво става въпрос. То се инжектира по какъв начин? В смисъл, в кръвта ли се вкарва или къде това да се пада? Да, посредством инжекция, да речем. Като тип ваксина. Като тип ваксина, да. Тази тип ваксина веднага ме навежда на коментара на това, където миналия път го говорихме и на конспирациите. Ти сега какво мислиш? Значи миналия път говорихме тук, че няма толкова малко нещо, но ето се оказа, че има. И това малко нещо, според конспираторите, може да служи и при коронавируса, се вкарва с коронаваксината. Това първото, което ми хрумва, това нещо. Не като коментар. Добре, да, ама ако ти, примерно, да речеме, тия чипове спомагат за по-точното откриване на ракови клетки и такива, нали? Ясно да е, ама нали се сеща, че това може да се използва и в двата случая, и в положителен и отрицателен смисъл. В случая е за да помага медицински. Да. А в другия случай, значи конспирацията твърди, вкарват и такова чудо в организма и в един момент започват от някакви, тук вече ти ще кажеш, че това вероятно е пълна глупост, аз поне не разбирам, от някакви 5G мрежи веднага се свързват с това и примерно контролират. Каква е идеята на конспирацията? Вкарват ли го това нещо, свързват се с него по някакъв начин, може да не с 5G мрежи, и започват да те контролират, като по този начин, примерно, могат дори да те убият, да кажем, в определен момент задействат го това нещо, да въздейства на кръвта и на какво си там и ти приключваш. Това, което знам аз от конспирация. И ще видим развитието на тази новина. Тази новина е интересна, защото тя веднага... Но в интерес истина, това е много хубаво. Значи това, да го говорим от положителна гледна точка, аз така би го коментирал, това е много голям напредък в медицината и би помогнало много за открива диагностика и така нататък. Да, защото няма се налага да те режат или да ти завират някакви тръбички. Да. Точно така, това в този смисъл на нещата, да, положителните и отрицателните. Сега не се знае по какъв начин някои с лоши намерения може да използва тази технология. И само още нещо за тази новина, как ще реагира организма, например, на тия неща? Говоря чисто биологично, това е интересен момент. Да, няма да ги унищожи. Не знам, в самата статия няма много подробности. И ще го оставим като тема в развитие, но интересна новината, да. Я да видим друго, какво имаш? Така, 65% от новините, нали, така, от пропагандата, нали, така пише заглавието, 65% от пропагандата против ваксините идва само от 12 човека в Twitter. Това е много интересно, обаче аз тук ми е интересно друго. Против ваксините какво означава? Защото аз, например, миналия път, когато беше ни темата за короната, изразих че съм против ваксините, обаче заявих моето мнение, защото не са достатъчно изпитани. А те, какво си има предвид? Може би нещо, че в този случай, че това е изцяло там тия конспиративните теории, така ли да го разбирам? Да, нещо такова. Иначе тия 12 човека облъчват цялото човечество. И аз тук мисля, че не знам какво да кажа даже по този въпрос. И това е интересно, защото все пак така конспираторите твърдят, че масовите медии са подкупни, че примерно има един малък елит
от хора, който контролира новините, обаче ето, че пък, нали, ако погледнем и от другата страна на нещата, имаме пък, нали, обратното взаимодействие. Да, тук си много прав. Макар че едното не отрича другото. Така че, нали, това, че някой е прочел нещо като алтернативен източник, пак не съзнава, нали, кое е този източник и... Това е цялостният проблем на конспирацията, аз бих казал, защото конспирацията отрича едни неща, да кажем, има известно право, обаче алтернативата, която тя дава, е някаква такава. Ето, в случая алтернативата за ваксините са дала от 12 човека. Как да разберем къде е реалността в този случай? Да, предполагам, че става въпрос за така разни програмисти, които са направили така една голяма бот мрежа. И целият този процес по създаване на акаунти и споделяне на информация. И се генерира един голям трафик. Така. Тук е сега единственото, което мога да добавя е, че пък и рекламата на ваксините, която се прави пропагандата, по-точно се прави, за сега не може да се разбере истината. Аз затова продължавам да не съм много... не мога да кажа. С една дума, тук се чуда дали въобще... За сега няма да си слагам ваксина, поне аз не призовавам никой, всеки си взима индивидуално решение. Така че, тъй като тук аз вярвам на лекарите, както казах и миналия път, че това не е достатъчно изпитано във времето. Ето, тук ти сам каза, ония ден си говорихме, но и тук с моя приятел. Той каза, че има много такива проблеми с разни ваксини. Да. Което значи, че не знаем в момента каква е истината. Да, тук виж какъв интересен сблъсък се получава на тия 12 човека, където, нали, според заглавието разпространяват фалшиви новини, обаче по какъв начин може да сме сигурни, че големите фармацевтични компании не разпространяват фалшива информация с цел, нали, да правят повече продажби. Точно това е. Ето тук е голямата дилема, която вероятно ще стои във всеки човек, така ако се замисли. А много хубаво хората да се замислят върху тия работи, защото все пак това е човешкото здраве и така. Не трябва да се слушат конспирации с цел, но трябва да се винаги в една, където има дим, как беше сега, където има дим, значи има и огън. И е имал огън, така че, щом нека да се говори нещо, трябва човек винаги да се замисли каква е истината. И така, ще следиме, да. Ще следиме, това е в развитие тема. Сега другите новини са така свързани с покачването на цените и сега едната новина конкретно, че много от цените скачат, например, на олио, плодове, домати. И така цените са скочили с самата новина, цените нагоре, олио, плодове и домати с скок от 7% през април. И миналия път я коментирахме тази новина и какво се оказа? Че реално дигнаха минималната заплата, да. Обаче ето, че тия 7%. И има и нещо друго. Ние тук не може да го изчислим процента, но я се замисли върху нещо друго. Те няколко пъти в годината го правят това нещо. Да. И най-вече особено на горива и на такива неща. Те бавно, тънко, така да минава. Заплатата ти я дал един път и почва така да и хвалба. Дигнали сме заплати, какво се получава? Сега тази новина ще видиш, че да кажем към септември месец, според мен ще има отново. А това са стоки от първа необходимост. И човека просто не усеща как бавно поема тия негативи, а всъщност си мисли. Това е, аз тук би го нарекал, това е начинът на манипулация. Поднасянето на манипулация, така. Нали, даваш ти едно нещо, което се рекламира и пропагандира, как ти кажеш заплатите и в момента ето. Откриваме тази новина с цените. Да, следващата новина така също, нали, подобна. Тя става въпрос, че разходите растат по-бързо от доходите ни през 2021. Повече харчим за жилище, облекло, за здраве и за култура. Сега, с голям ръст, че да видим. Средно, нали, на лице от домакинство разходите за облекло и обувки нарастват от 35 на 53 лева с 52,1%.
вода, електроенергия, отопление се увеличават от 258 на 313 лева, 21,2%. И здравеопазването не изкача с 9,3%, транспорт и съобщения с 8,3%, култура и отдих. Тук поне това е положително, че малко повече пари отиват за свободно време, култура и отдих и образование 34,6%. И така, през първото тримесечие на 2021 се увеличава потреблението на плодове, както тук споменах от предишната новина. Добре, ама тук аз така слушам за тия речения и се замислям, че това може да се раздели на две. Има неизбежни разходи и избежни разходи. Да. Според мен по-важни са неизбежните разходи. Сега ти не можеш да не се храниш, не може да се, както не може и да не спортуваш и така нататък. Но сега, примерно, макар че като замисля, той за култура е един интелигентен човек, също това са му един вид неизбежни разходи. Той все пак ще има тази потребност да отиде на това мероприятие. Така, и последната новина. Тук се връщаме, нали, сме европейска държава, пък нападнали с камъни влак край Нова Загора, сложили джанти на релсите. Пътниците си помислили, че композицията дерайлира. И така интересното, че нали, един от свидетелите на това нещо казва, че докато машиниста правеше оглед, група хора наскачаха от близката махала и са започнали да замерят с всеки предмети. Сега това първо не е бъж новина, защото тук напоследък имаме, значи 32 или 34 бяха атаките на влакове само за последната, да кажем от началото от Нова година, това четох ония ден. Сега се срещам за това нещо. Така че не, реално това е новина за този район, обаче по принцип не е, значи в захарна фабрика и така нататък. И ти какво мислиш тук, какъв тип хора би трябвало да се го извърши? Направо да си го кажем, терористи. То терористи, ама етнически, аз не че нещо, ние след малко може би ще минем и към обсъждане на темата за този етнос, който е част от българския народ. Ама според мен тук се спомена за махала нещо, не е споменато най-точно. Да. Не е споменато, ама сега замислям, това може би е група бездействащи роми, които ако са млади, вероятно не са на училище, трябва да са на училище, ако са по-възрастни, не са на работа, трябва да са на работа. И така нататък, това е, поне в София и тия новини, които бях чел преди, се извършват от такъв тип хора. От това етос. И ти правиш една такива взаимовръзка. Аз се правя тази взаимовръзка, може да бъркам сега, то понеже не е споменато в новината, ама кой друг би се занимавал с... Не казвам, че сред българите няма маргинали и олигофрени и простаци, които биха го вършили. То въобще това не е даже на етническа основата, това си по принцип си ги има навсекъде. Ама това, което чувам, така го виждам аз. Вероятно това... А и най-вече се спомена думата махала, така както ме навежда. Да, преди имаше някъде извън София, като напуска с влака и влака минаваше близо до махалата и тия фърляха по влака, защото застрашавал живота им. Влака ли застрашава живота, така ли? Нещо такова, да излезе на някоя дете или... Сега тук аз, значи, застрашавам живота ми, децата и се пазят от линията. Значи това, дори едно животно го има такова. Не говоря за... По принцип всеки един човек би трябвало да има Сега мисълта ми, което е за влака. Значи те си застрашават живота и се пазят от влака. Колко живота застрашават? Тук чисто физичните закони казват, че ако фърнеш камък по едно, той се ускорява и след това самия удар може да бъде фатален. Той няма какво да го... Да, и особено тук как разправят, че са сложили джанти. Джанти и камъни. Тук вече при дерайлиране на влака вече това води до тежки последици, като вероятно ще има и страшно много жертви и пострада. Той машиниста много добре се усетил това. Добре да представим темата за днес. Близка, ще говорим за ромите в България.
Тя е много интересна и за тяхната интеграция, която е едно такова въведение. Само моето въведение, което искам да направя, е свързано с това, което представляват ромите чисто исторически и как са озовали в нашите земи. Те са част от българския народ и придават за неговия колорит. Мисля, че се съгласи с това. Тук имаме и арменци, и турци. Да. Те можем да ги поставяме само в отрицателен план. И особено така, ако се върнем назад във времето, тук във Вреца по Битъка, помниш, имаше с гадулки, мечките. Да, това е част от техната култура, мечките. Спомням даже с много така голямо умиление за това време, защото съм бил дете и изобщо. Техната култура е много интересна, но ние ще минем по-нататък. Значи това, което искам да кажа е, че това, което аз исторически искам, защото много малко хора го знаят сега. Не казвам, може би, историци и така нататък, но значи циганите пристигат, ромите и циганите, няма нищо лошо в това да се наричат цигани, даже обясна думата откъде идва. Думата има колебания, откъде идва. Значи, в Германия думата за цигани е цигойнер. Поне не знам дали има в немския друга дума, ром. Ром не има нищо лошо в тази дума, но тя е по-късно възникнала и ром е част от циганския етнос. Защото ние различаваме тук роми, агупти, цуцумани, вече и много други такива, които са вътрешно разделение при тях. Ами те идват на няколко вълни в Европа, това, което само мога да кажа. За думата цигани специално, тя идва от, спора е да идва от две значения. От гръцката дума сиганис, което означаваше, сега не си спомня точно какво означаваше, но нещо от тази връзка, то не е обидно, а е като да кажем движи се човек или не помня какво беше. И от река Циган, която се намира в Украйна и която при една от вълните те са пресекли. Тук много е спорен въпрос, но и в двата случая това не е обидно прозвище, това искам да кажа. А те идват по няколко начина, значи една част от тях, значи прародината им е Индия, това може би го знаят много хора. Но сега начинът по който идва, значи един вариант е с турците, с селджуци. Значи тук цигани от гръцки. Да. Асингани. Асингани, да. Недосегаеми. Недосегаеми, даже похвално за тях, значи недосегаеми. Малко като акциите там на Бойко, недосегаемите, помниш? Да, това е официалната версия, но аз съм чел и за река Циган, защото украинският хетман Богдан Хмелницки, той е един от първите преследвачи на евреи, цигани и всякакви други етноси. Това е украински хетман, но това е дълга история за него. Тогава те преминават тая река, бягайки към Европа и едно от идеите е, че освен от гръцка дума, вероятно прозвището е произлезло от тая река. Турците селджуки довеждат една част от тях, когато те нападат Византия и така. Това са, които им служат, те им служат за там помощ при конете, отглеждане и така нататък, са им като роби, един вариант. По-късно се преселват и други вълни, вече бягайки от Индия, от династията на моголите и на няколко вълни идват в Европа. Но сега, кое е интересното в този случай, за да не изпадаме така в големи подробности? Те са си номадски народ и това няма спор, но попадайки в Европа, те по принцип към нито едно общество не се интегрират напълно. Другият въпрос е, че повечето общества работят много по-добре от нашето общество, за което е основната ни тема. Интеграцията много по-добре от българското общество работят с тях. Ето, например, испанците, житаните там, значи на тия езици е гитан, житан, има и френски цигари, така може би сте ги чули, това значи циганин на френски, който съм сигурен на английския джипси, но и в тази култура, аз която я гледам в Холивуд, така ти предполагам си гледал филми, къде се споменава за цигани и примерно си чалек. В този случай тия хора не са представени като нашите цигани, някакви кръци, така, те са обикновено панаирджи, китаристи, музиканти, веселяци, така нататък. Така ги виждат малко на запад, като съм бил, че така малко романтично е. Някой човек с караваните, да точно така пътува. Да, продължи си мисълта. Ами аз това ми е мисълта точно в този случай, че може би западните общества просто са намерили начин да ги интегрират и да бъдат това, което са, нали? Т.е. да ги остават, да не завичават тяхната идентичност напълно, но в същия момент и да ги оставят да бъдат. Защото в българското общество, сега ние тук говорим, нали, за термина роми и цигани. Ти знаеш, нали, че те предпочитат да се наричат роми и това цигани са обидно. Но и така, аз с такова чувство имам тук в България, че те избегват от този термин. И това ми е направило впечатление, че примерно в София по някой път съм попадал на група на така цигани,
роми, нали, като се разправят за нещо и он вика, какъв си циганин. Не? Един на друг си казва. Да. Така че може би и те, нали, между тях си, нали. Те си го използват за обида, ама значи между тях какво има и още интересно, което ще е много интересно и може би много хора не го знаят. В момента си имат самото, между тях си разделени и не се женат. Това си такива кланове. Например, Калайджи, Кардараши. Да, тук дето се събират в България циганските сватби. Точно така, да. Точно за това им напреди. Така. И те си се събират и тук вече си има купуване на булки. Те си имат едни общи традиции. А обаче в същия момент се делят помежду си. И си имат различни такива, примерно Азис, той е певеца, който е от клана на Кардараши. Обаче пък други, примерно, са цуцумани. Това е друг вид цигани, които тук аз не съм напълно навътре с въпроса, кои са те. Има калайджи, нали, такъв тип. Едното се е превърнало, да кажем, професията в... И те помежду си просто не се събират. Отделно има цигани мюсюлмани. Тук трябва да кажем, че циганите имат и двете религии. Значи, има и християни цигани, и в Пазарджик го знаем този проблем там с... Как беше Ахмед Муса и това исламския фундаментализъм. Една част от тях бяха вербувани за... Това има и такива, които са мюсюлмани между тях. И въобще това е... Самите те са много вътрешно разделени. Сега тук по-интересният въпрос е... Значи като го кажа това нещо българина, веднага минаваме към някакво отрицание към този вид етнос. А този вид етнос е дал на България, аз това много държа да кажа, един професор Чирков, който това не е отричал, голям медицински експерт, сърдечен хирург. Сега тук аз мога да кажа футболисти много и съвсем други, които това показва, че те са талантлив етнос. Другият въпрос е, че техният начин на живот не се вписва напълно в нашето общество. Добре, ние говорим за ромското включване. Това не е интересната информация. Аз мога да кажа, например, унгарците са успели по някакъв начин, чрез някакви бракове с тях и така нататък да ги асимилират. Но тук не говорим за асимилиране, те си предпочитат да си остават страни по някакъв начин. Тук говорим за включване. Ами ти не сметаш ли, че най-важното нещо, което един народ иска да включи като част от себе си, това е образованието и така нататък. Сложен е въпроса, не знам. Значи, това с образованието как да се реши? Аз ще кажа как ще се реши. Като им се спрат, значи в момента какво се случва? Получават помощи, те не ходят на училище, получават помощи, правят деца и така нататък и предпочитат да се издържат по начина, по който ете това. Помощи и пари, които се идват на готово от социалната система. Според мен това трябва да се намали по някакъв начин и да се стимулира обратното. Тоест децата им да се задължат да ходят на училище, да попаднат като част и тогава вече, защото тук големия проблем е, че става като яйцето и кокошката. Значи българите казват така, как да ги включим към нас, като те са необразовани, неграмотни и така нататък. Циганите как да бъдем образовани и грамотни, като българите като имам на училище, почват да викат това цигане, не знам какво си, това не знам какво си, не знам що си и почват да ги делят. Да. Ето де. За да не се дели този проблем и да го няма този проблем, значи и двете страни трябва да положат някакви усилия. Значи ромите вместо да вършат това нещо, т.е. да разчитат на помощи и да живеят като маргинали, просто да си изпращат децата на училище и те да бъдат част от учебната система. Аз не мога да разбера какво е това бягане от училище. И от това да бъдат неграмотни и така нататък. А в същия момент българите трябва да направят така един циганин, който е ром. Ще ме извиняват, нали, това етнос ще така ги наричам. За мен няма значение, няма разлика, като това няма да промени нищо, нали, как ги наричам. Един ром, който е изучил българина, не трябва да го дели, той и какво си, дай да не го взимаме на работа, тук ми се съгласи с мене. Ако той е кадърен, той трябва просто да попадне, ако е по-кадърен от българина, трябва да бъде там. И аз твърда, че въобще не са по-некадърни от нас, просто са битово и социално изостанали и точно на базата на този начин на живота. Добре, ако се върнем така назад във времето, нали, по времето на социализма, нали, говорим за тия кетч. Mm-hmm. Не за шоуто, нали.
Ще ти разкажа една интересна история. Аз понеже така съм почитател на кетча. Като бях малък, помолих леда ми, която живееше в София, да ми намери тениска с някой от тия кетч звездите. И тя беше обикаляла по женския пазар и много се чуди и вика, бе, тия от кетча, вика, кога са почнали да им правят тениски, нали? Ако се върнем назад във времето, какво ще кажеш по този въпрос за тия строителните войски и че тогава нали, все пак е имало някакъв начин да бъдат включени. Сега, какво мога да кажа? Това беше много хубаво. Това, което съм чул и от аз лично не съм го преживял това време, защото съм аз малко по-млад, аз карах казарма, но тогава вече тия строителни войски бяха към Залез, а след това съвсем ги закриха. Това е единия начин. Но нали, те строителните войски даваха възможност на тия хора да работят, да се трудят и да дават някаква полза чрез труда си за държавата. Но все пак при социализма успяваше да се справи, но той се справяше под формата на тази диктатура. Ние днес сме в друга реалност. Значи социализма се справяше до такава степен, че има една история за един генерал Чочо, така му е прекора, той е български от комунистическо време, който влиза в махалата и с Сирия успява да постигне това, което иска. Сега, при тази здрава система, тоталитарна, е много ясно, ние се справяме, тогава нямаше битова престъпност, нямаше много неща, но към днешната реалност това не е приложимо. И сега тук ти е много хубав въпрос, защото това е било, обаче сега трудови войски едва ли ще се върнат, или строителни по-точната дума, и така нататък. Може да кажем трудови, защото нали, трудовачката чешма направена от трудоваците. Тук имаше една разлика, ама ние сме по-млади. Има една между трудоваци и строителни войски, защото трудоваците, между тях имало и много, които са били затворници или така наречения дисцип, докато строителни войски си били. В строителни войски служат българи и българи, но основно роми и турци, които са така, но това се дължи, че служат тия войски се дължи на необразованост. Тогава са взимани в тия войски основно необразовани хора, които евентуално чрез тия войски да придобият професия, примерно зидар и така нататък. И там зидар-мазач. И това е много била хубава идея, но тя е приложима към онова време. Лично, по мое мнение, към днешно време е много хубаво, ако може да се върне. Сега тук ние ще може да направим и по-натам една тема за армията, какво трябва да представлява. Според мен, ако тия роби ходят на училище и ходят в тия специализирани, не е нужно да бъде в гимназия, не е нужно да бъде в езикова гимназия, не е нужно да бъде в природо-математическа, не е нужно да бъде вишист. Няма нужда от толкова вишисти. България прекалила и това. Друга пак съвсем тема. Няма нужда от толкова много вишисти. Достатъчно да има една професия, по която да се реализира. Например, аз като положителна тенденция искам да отчета, че циганите или ромите работят страшно много в строителството. Да. Може би го забравяш това. Да, като съм пътувал по влаковете, така като съм си говорил с ромите във влаки, предимно строители. Да. Също така, нали, съм се засичал и с разни роми, които работят като шофьори в чужбина. Това с чужбина е един много интересен въпрос, защото там и българи и роми, просто мизерията тук и невъзможността да се изкара, изгони не само българи, и турци, български, беги турци и така нататък, всичко замина за чужбина. И това е много хубаво, че и там работят, обаче въпросът е друг. В самата България, това не е основната тема, какво може да се направи, за да могат тия хора да са част от тази система, защото да не стоят. Значи много е лошо. Значи те имат много висока раждаемост, обаче тази раждаемост, аз тук много държа да го кажа, тази раждаемост се стимулира от това, че на определен брой деца се отпускат големи помощи. Мога да кажа, че една ромка с 4 деца взима около 1500-2000 лева помощи. Това съвсем мога като сигурен източник да го кажа. Това не е решението. Тези деца, нали разбираш, те да ходят на училище, те стават маргинали. Те растат в една среда, в която майката ще ги храни, каквото моят бащата ще открадне, ама това е решението за тех. Ето ти го. Интересно е, че така в Полша, нали, има като повечето европейски държави, аз докато бях там, професия, нали, майка, нали, сега, но
така там настоящата партия, към сегашен момент, предоставяше помощи на поляци, нали, за всяко едно дете. И сега и там менеджера във фирмата нещо не беше много доволен, защото не разправя, вика, много хора така се заседат и само ще разчитат на тия помощи. Да, ама ето тук е разликата. Значи европееца, да кажем и поляка, може би има едно възпитание, което той ще разчита на помощ и утре ще и да работи. Докато при тях те изцяло по този начин се обуславя това тия хора въобще да не ходят на работа. Разбираш ли разлика? Тук това е много интересно. Защото все пак поляка сега ще лежи на помощ, утре ще лежи на помощ, другия ще иска да си купи нещо и той си каже така, ама аз не мога да си го купя, я да работя, как един наш познат, не знам. Така. Ама при ромите не е така. При ромите те така си, просто те нямат никакви потребности извън това да ядат и пият. Той си заляга на тая работа, че има помощи. Това не им променя. Тук, понеже поляка няма нужда да се променя битието. Това е вече в едно битие, което е изградено с вековете. Докато при нас ромите и при румънците също го имат този проблем. Понеже много знам за Франция, аз имам там и плевницата ми е там, и приятели имам там, и братовчети имам там. Там е страшна работа, там се занимават изцяло с просия, българските и румънските роми и така нататък, което е още една невъзможност. Тия хора един ден се връщат в България и изкарват пари понеже от това, за разлика от тук в България. Тук ги срещаме също, но... начинът за това нещо е според мене българите да си променят мисленето и ромите да си променят мисленето. Гай са, ако искаш довършиш... Не, кажи ти пък аз накрая това като въобще ще го кажа какво е. Да. Забелязваш и сега, че така покрай коронавируса така доста цигани се прибраха във Враца, така и че... Да, забелязвам. Даже инвестират пари и си купуват жилища. Което означава, че навънка са били и си изкарали хубави пари, така и да го разбираме. Говори за прибиране отвънка, нали така? Да. Просто, нали, откъде са взели, нали, тия хора? Аз ще кажа откъде са взели. Тия хора обаче има нещо хубаво тук на това нещо. Това показва, защото, нали, поне до нас така има случаи, нали, си взимат апартаменти. Сега тук ние го говорим това, обаче тия хора от Враца ли са врачански роми или са, които са ходили да работят навънка, или са извън Враца, нали, евентуално, и са дошли да се заселват тук. Това е много интересен въпрос. Ти знаеш ли ги какви са? Да. Не знам, не мога да преценя. Това е разликата. Защото ако са... Аз се замислям, ако са врачански, е много похвално. Знаеш ли кое? Тук ще го разделя на две. Че са отишли и все пак са изкарали пари, което показва, че в една друга система тия хора могат да работят и могат да бъдат включени. Значи той е изкарал пари да си купи къща. Ето, че той не е мързелив, като ние ги изкараме, и той може да отиде и да се реализира, независимо да ще строител и ще какъв си. А ако са идващи от вънка, извън, те са примерно да кажем от Борован, от Крива, Бара и не знам къде си, и се ориентират към града, въпросът откъде са им парите. Тук не мога да знам откъде са им парите, но... Сега, аз си припомнях една така интересна новина. В Германия се оплакват от български преселници. Това са роми. Основно и ще ти кажа къде са, в Дуисбург и Нюрнберг. Да, точно така. Познава за къде става въпрос. Да. Аз съм я чул тази новина. Тук е само да не кажат, че сме го нагласили, нали? Не сме го нагласили, не, абсолютно. Значи за Дуисбург го даваха по новините. Така. И там си твърдо заявиха, че това са роми. Ама тук отиваме в една друга тема. Само да кажа един любопитен факт. Да. Така като съм ходил по разни избирки, нали, като съм пътувал по чужбина. И като ме питат, ти откъде си, аз кажа от България, и тия ме питат, вика, тия от България, вика, не са ли с по-тъмен цвят на кожата, не? Това е много интересен момент. Знаеш ли какво си мисля, че аз... Но така на колко пъти са ме питали, не е изолиран случай. Значи какво става? Значи ромите ни олицетворяват навънка. Така се показва. Проблема е друг. Значи българите, които отидат там, са незабележими. А ти помниш един случай в тази връзка?
Сега да заговорихме за един, който беше ритнал една жена в едно метро в Германия някъде. Така. Така беше. В Германия, да не се бъркам. Да. Той беше Бегером, наш герой от нашата държава. Ето те с какви неща стават по някои известни навънка. Ама Ром ли беше? Аз не съм сигурен. Ром си беше, да ти кажа. Ама и аз не съм сигурен много. Да. Обаче има друго нещо при тях. Това, което ти казваш сега, което четем тук за Дуисбург... Да се върнем тук на новината. Високотиражният Билд Цейтунг дава думата и на гражданин на Хорнбад Майнберг, 69 годишния Бургхард Векер дори казва, че обмисля да напусна грачето. До гуша ми дойде разни шефтари изкупуват стари сгради и ги натъпват с хора. Жилищата са претъпкани и всичко опресанясва. Добре, аз сега тук поне съм така анти-неолибералист, да си го кажа. Защото все пак казват, че все пак ромите така се възползват, че не са образовани. И тук разни българи ги взимат на кило, деца казват, да. Пращат ги в Германия и ги тъпкат там. Ама аз тук ще защитам. В някакво малко жилище, нали? Те се чувстват малко прецъкани, нали? Те хубаво се чувстват прецакани, аз тук ще нападна германската система, като ще питам защо Германия ще дава... Значи като даваш социал и поставяш условия тия хора да бъдат там и така нататък, значи не трябва да се оплакваш, значи защо Германия и цяла Европа с нейния либерализъм позволява на хора, които не работят в системата, и те работят, аз тук не мога да разбера, тия хора според мен не работят в германската система. И в един момент те какво се оказват? Те се оказват, значи ти храниш маргинали. И това е много голям проблем на Европа. И аз да ти кажа, ще направим такова преда. Значи аз не мога да разбера защо Европа храни такива хора и ги допуска тия хора да живеят на социални жилища, да използват социални помощи и така нататък. Това са външни. И накрая какво става? Някакъв германец почва да се оплаква от тях. И да продължим все пак. Билд Цейтунг е разговарял с един от наемателите, българи на Христо. Чието 7-членно семейство живее в една от запуснатите сгради. Христо разказва, че преди е работил по строежи, но в момента е безработен. Значи това Христо от социалните помощи и от детските надбавки семейството му има общ доход от близо 2000 евро. Ето. Истинско богатство в сравнение с дохода от 440 евро, с който семейството би разполагало в България. Отбелязва вестника и цитира Христо с думите: искаме просто по-добър живот. Сега, това, че искат по-добър живот, ги разбирам. Обаче не мога да разбера тия хора, защо получават такива огромни суми. Много ясно, че аз даже се очудвам, че 2 милиона, те не знам колко са в България, 1 милион и нещо, че не са се изселили на там. И аз тук би коментирал така, след като им остава тази система възможност. Другото, което е интересно, много интересно нещо, са първо това 7-членно семейство, българи са 7-членно семейство, трудно ще намерим, говорим етнически българи, нали, тук, без да обиждаме ромите. Това е вероятно ром. Първото, което и второто, аз съм виждал нещо друго. Тия хора, което е много характерно за малцинствата, те са много единни и когато един се изсели там, пък германците не го сдават горките и затова си падат. Като се изсели един от тях, идват всичките, цялата рода и се заселват и накрая ще се заселват, ще направят град. Виж, интересна новина. Сега продължавам още малко. Пред те онлайн Биргит Цюрнер от социалната служба в Дортмунд разказа: повечето от тези хора не притежават езиковите, образователните и професионалните предпоставки, за да се оправят бързо в Дортмунд. Освен това, много от тях нямат здравна застраховка. Ами тези, които ги нямат, тогава защо не получават тия привилегии? Т.е. да имат социал, да имат помощи и така нататък. Може би говорим за едно съвременно робство. Има го и този момент, да. Тук си много прав. Защото един такъв човек в безизходица ще работи за много по-малко, отколко един германец.
Дали няма и някаква такава схема, не? Има и тази схема и тя е много дълга тема. Реално погледнато, изобщо ние и българите, и източноевропейците сме се превърнали в едни подобни неуроби, така да го кажем, на системата. Другият въпрос е обаче защо тук не знам и аз още какво да добавя, но... И тук все пак говорим за, може би, за нелегален труд, нали? Ако говорим за нелегален труд е много лошо. Да. Това е много лошо и не знам, ако говорим за нелегален труд, защо германската система не вземе мерки срещу подобни такова? Ние в момента задаваме много такива риторични въпроси и други, които реално остават без отговор, но много хубаво хората да се замислят върху тях. Германците, така завършва статията, не може да решиме проблемите на Източна Европа. Не са и длъжни да ги решават, като не могат да ги решат. Значи не само, че при нас има един такъв момент, ние тук това дискутираме, как да решиме този проблем. Ето, че и германците, нали? Те пък имат още по-голям проблем, че тук не са, като казват на Източна Европа, включва и белите българи и така нататък, и вече и БГ турците и... Да, в някакъв смисъл тази лоша репутация дали не засяга и... Може да засяга в един момент, да, точно така е. Като идеш да търсиш работа, нали, особено квартира, ако идеш и кажеш, аз съм българин и търся квартира и какво ще каже един германец, примерно. Аз съм чувал, нали... Ще кажа, дойдеха едни тук българи и се заселиха масово. Сега ти ако ми доведеш 7 човека, но аз тук, все пак иска да се върна. Въпреки, че ако па трябва сме точни, белите българи па са известни с тия източванията на банкомати и разни такива схеми. Абсолютно, значи аз за това не ги дела, всеки се оправя както може. Ето до какво води мизерията, че ние в края на краища не сме различни. Един се оправя по един начин, друг се оправя по друг начин. Аз затова, значи, цялата идея на нашето предаване тук в случая е да заявим как тия хора могат да намерят место в цялата тази система и общество, а не да ги делиме и то не е расистско предаване, все пак и не имаме тази идея. Идеята е, защото те стават все повече. Да решим проблема. Да. И според мен решението на проблема, пак се връщам, аз за това предавам се върнем на проблема тук на България. Аз искам само да споделя няколко факта от чужбина, така. Че може би нашия проблем с ромите не е уникален. Сега, аз говоря с всеки хора в чужбина и един път говорих така с един младеж, който е бил американски сенатор, но в последствие се отказва, понеже вижда, че политиката там е доста мръсна. Но говорихме, нали, за проблема с, да го кажем, афроамериканците в Щатите. И така, като съм си говорил с него, нали, за ромите в България и афроамериканците, той вика, явно имаме някакъв много сходен проблем. Да, намират са паралели между тия. Да. Та малко, нали, тия неолиберали, дето ни втълпяват някаква вина, ето, нали, Щатите, люлката на демокрацията, що не са си решили, нали, те са си го решили този проблем и при тях проблем е много по-сериозен, според мен, поради проста причина, че там много от тези евроамериканци, виждаш кои бунтове настанаха. Значи тук около Доналд Тръмп, историята с изборите, Доналд Тръмп с Джо Байден. Джордж Флойд. Да, историята Джордж Флойд. Но тази история е много сложна. Тази история се заслужава, защото това все пак е криминален престъпник. В момента какво се получава. Разбира се, полицая въобще не трябва да бъде оневиняван, защото това е грозна работа, която е извършил. Но в същия момент ние говорим за един криминал, който е издигнат в култ и вече се получава, което може да се получи и в България и не. Точно този паралел, който ти правиш и споменаваш между двете неща. Ние имахме един... имахме един така взривоопасен случай с цар Киро, ако помниш. Катуница. Значи катуница се случи. Случи се и тя може да се повтори. Обаче сега тук каква е разликата?
И къде е проблема на самите роми, те нямат, както българските турци и други етноси, те нямат доктрина. Доктрина какво трябва да правят тук след. Те просто са маргинали, които са плодът и множат и в един момент ще стане, т.е. проблемът като какъв ще стане? Проблемът ще стане като в ЮАР, където в един момент черните са повече, а белите управляват. Говорим преди Нелсън Мандела, там тази история. Yeah. И тук обаче ние не можем да приложим това, просто не е нито европейски издържано, нито хуманно това да се приложи това партия, да ги отделим и да кажем, те са по-малко, ама поне са неграмотни или какво. Аз тук моята идея си продължавам да се вършам към нея и пак се върна, че тия хора просто трябва да има ром полицай, ром кондуктор, ром инженер, ако е завършил висше образование. И така да, и тия хора не трябва да бъдат делени, ако той е ром. И по този начин, тия хора, които, когато види общото маргинално мнозинство, види тия хора, инженера, учителя и така нататък, дори кондуктора и полицая, той ще си каже така, аз мога да работя, ето той може, защото той може, аз не мога. Тия хора ще дръпнат целият етнос нагоре. Обаче тук пак идва този проблем, че ние не можем как тия хора, аз познавам такива хора, между другото има и в полицията, понеже пътувам често и с влак, има и при кондукторите има този момент, има много роми кондуктори, което няма нищо лошо и аз това го намирам за много хубаво. Защото българското общество трябва да си промени мисленето. Ако един ром е способен, той трябва да си намери местото в системата, а не да бъде делен. Той е го погледния и какъв си, това циганин мангал, както казваме, и айде да стои на страна. Според мен вече мангал е някаква много такива крайна дума, защото това е печка. Печка е, да. Реално това е една част от печка, която... Добре де. Обаче, извинявай, тук ще кажа обратното. Има много роми, които не желаят да такой се държат точно като такива. Вече ако сега не знам, може би може да използваме някакъв такъв термин спрямо тия, дето примерно ходят в селата там и прибиват възрастните хора. Това мога да кажем, че си е чист мангал. Това си е чист мангал, да. Това си е чист мангал и той защото не мога да идеш да прибиеш някакъв възрастен човек за някакви суми, 20 лева и няма... Няма и 20 лева. Няма значение за колко пари. Сумата няма значение, да, разбира се, да. Аз съм напълно съгласен тук, сумата няма никакво значение. И в този момент, ето ти разликата. Тия хора според мен, ако им се спрат тия глупости, тия помощи, които се дават за немай къде, а им се насърчи участие в образование, участие в... Тия хора просто се променят. Той няма да иде утре да убива старица за 10 лева, ще е да си ги изкара на така в строителството, както има много от тех и така нататък. Те имат много хубави примери. Те в момента не са. Просто проблема е при тех, че 20% от тех са в системата, а останалите 80% висят отвънка и те затова ходят да убират старци. Другия проблем. Това е как... Тук българите трябва, просто не българите, тук да не ги държавата. Тя е на всички, държавата на всички, на българи, на роми, на турци и така. Държавата трябва да вземе някакви решения в този въпрос. Сега аз ще споделя нещо пак от чужбина. Един път така работех непосредствено за една фирма в Острава. Нещо имах така свободно време и се замотах из Острава по разни квартали и в един момент така попаднах в една махала с роми. Ама чакай сега, в Чехия ги има, така ли? Да. Си отделят на махали? Иначе в Острава си имаше някаква махала там. Това доказва моите първи думи, че те просто си живеят отделно, те не желаят да се интегрират. Да продължиме. И все пак квартала беше доста по-чист. Ако тук вземем там Столипиново, да. Нямаше така наринато бокуци, да кажеш, влизам тук в махалата. Или да се горят някакви такива, тук дрехи и какво ли там виетнамските общежития. Реално бил по-чист, така ли да го разбирам? По-чисто беше, ама все пак се чуваха разни викове и някаква така
Ето... Чалга, да си го кажем. Нека си. Да, виждат, чалгата е част от техната култура, това не е лошо, че те го слушат това нещо. Лошото е и много хубавото е това, че го казва, защото те точно това показва. Ето, чешкото общество успело да ги накара тия хора да бъдат различни. Значи, щом те могат бъдат различни там, значи могат бъдат различни навсекъде. Сега, те ще кажа нещо тук, не знам, може би да, не знам дали ще ме заклеймат, ама сега искаме и да представим, нали, мисленето на другите хора, нали, какво ми е казал. И сега един чех това ми разправяше, той, нали, има къща там някъде около Острава и отише някъде за малко. Там при някакви съседи, някакъв празник ли имало и до тях имало някаква ромска къща и тия доде излезна и ги обрали там. И той това каза, аз не искам, нали, да съм расист, ама съм реалист, че има някакъв проблем. Нали. Това беше, нали, той го каза сега. Нали. Чех, говорим. Да. Ето това доказва, че те никъде, значи ако не се положи някакво усилие от страна на държавната власт, те никъде не желаят да се интегрират. И това е много голям проблем на тех. Значи тук до сега говорихме хубавото, което те могат да се променят. Да. Обаче те самите не желаят да се променят. И тук е големия проблем, дали те ще успеят да се променят при подходящи условия. Да го кажем. Ето за това човек го е казал и явно това отношение към тях съществува навсякъде. И въпреки, че ти, както казваш, ще са по-различни там. Тоест не правят тия букуци. Сега по-тика, той прави едно такова изказване, въпреки че в Прага съм виждал разни чехи се будат там с принцовки. Там в Прага доста либерален режим. Чекай, не кажете white trash. Не знам, сега те ги има навсякъде. Това още много да просто казвам, нали, някакво мнение на някакъв човек. Тук не застъпваме тази позиция, каквато и да е. Да, мнението на един човек обикновено е отражение и на мнението на още други хора, които просто не си срещнал. Да. Сега, преди години, като ходих в Швеция, отидох на някъде там в Стокхолм, в една галерия да гледам. Имаше една изложба на изчезващите животни в Африка и някой беше направил и на ромите в Румъния и България. Да, това го споменахме. И така тази изложба представяше, нали, ромите като някакви мъченици. Нали. Обаче все пак, нали, интересно да представят и проблемите, нали, да, които местното население изпитва, нали, като тия набези в селата. Разни трафиканти на хора. Да, ама аз тук това ще кажа, наркотици и какви ли не неща, защото това дето си говорих с този американския сенатор, нали, там неговото виждане е такова, че политиците се възползват от мизерията на малцинството и гледат да не ги закачат, защото им трябват гласовете. Тук стигаме до много интересна тема. Тая тема не я засегнахме. Тая тема много интересна и много хубаво се прехвърли към нея. Значи гласовете на робите. Значи ето ти големия проблем. Това, което аз казвам, че трябва да се промени, политиците нямат идея да го променят. И нямат и полза да го променят. Защото утре идват избори и тия хора не ги интересува дали са неграмотни, дали са маргинали, дали са включени. Те ги интересува да получат гласове от тях. Ето, че този проблем, който той е споделил в Съединените щати, той съществува и в България. Този проблем просто съществува, това е истината. И тия хора, ето откъде идват сега, значи, защо казват хора, политиката е мръсна работа. Ето още една мърсотия, значи вместо тия хора да бъдат включени в така нареченото, даже имаше една, какво беше там, идея за ромското включване. Ромското включване. Да, така, да. Ето, тия хора се интересуват от това нещо и какво се оказва? Ние докъде стигаме и много хубаво стигаме до този извод. Политиците не се интересуват от това, което ние говорим. Политиците се интересуват единствено от тия хора утре да иде до бюлетинът. Аз ще го кажа най-смешното нещо. Значи как гласува един ром неграмотен? Дава му се един конец.
който е дълъг до мястото, на което се намира кандидата, за който трябва да гласува. Слага отгоре на бюлетината, опъва конеца и конеца показва примерно мястото на бюлетината Хикс, която трябва да гласува. И този човек от ромски произход хваща, цак, задрасква този квадрат. Ето ти още един пример. Значи, той му дава, това е истински случай, това са Сашо Диков. Ти помниш и там господари на ефира, колко предавания са правили по изборите? Те правиха страшно много предавания по изборите, те правиха и много предавания за ромите, между другото. Да. И сега, кой е основният ни проблем? Ние си го говорим това нещо, обаче ти отгоре, където са... Ето, затова е хубава тази тема. Защото ти отгоре, където въобще не се интересуват от това, което ние говорим. Ние си говорим тук какво трябва да се направи и ние си казват, утре, бе, чекаме, аз идват избори, сега юли месец си беха. 11 юли. 11 юли. Какво ги интересува тех да ви Рома грамота, ще ходи на училище и това. Баш, там да опъне конеца и там избори и така. Няма що. Това е истината. Истината е, че тия хора според мен могат да станат, но просто не се полага и усилия. Никакво усилие не се полага, освен това да бъдат използвани. Гледай сега, не знам, има и някакви други мнения. Дали помниш ли, че имаше по едно време едно такова предложение на тия, които са от ромското общество, ако имат високи успехи, да им се дава стипендия. И после го отмениха, защото дискриминира спрямо българите. Помниш ли го това? Помня го много добре, а ти това за лошо и го намираш и за добро. Това е интересен въпрос. Ама спрямо законодателството не е хубаво, нали? В смисъл не е редно, не. То не е редно, а въпросът е чисто морално да е хубаво, като насърчаване на това, което говорихме до сега. Има интересни мнения. Дали трябва да се дават. Тук изключваме расата. Говориме дали трябва да се дават привилегии. Дали да се дават тия помощи на знаещите и можещите. Или да се подпомагат мързеливите. Не казвам, че тия са мързеливи. Просто казвам... Да. Това е много интересен въпрос, да. Ами ще ти кажа, защото тук малко опираме до някаква такава система на комунизъм, социализъм. Разбираш ли? Ние опираме до тази система, ами ще ти кажа, че през комунизма... Това ще отделно предава. Това ще отделно предава, ами ще ти кажа, че през комунизма и социализма помаци, турци и роми са влизали в университетите с ромите, не знам по това време колко случаи и това. Това обаче гарантирам, че това е истинска момент, са влизали с предимство. Имало си е квоти, колко помаци от Родопите да бъдат прияти в университета. Добро или лошо, имало е тази нужда тогава. Към днешна дата, според мен, аз обаче тук ще съм противовес на това нещо, което говоря. Аз съм съгласен да се насърчават, за да могат тия... Да си го кажем честно, след 50 години тия хора, ако продължат с тази раждаемост, тия ще бъдат 50-50. Да не кажа и мнозинство. Абсолютно. И е хубаво това да се насърчава, защото има сега един друг момент. Само тук е малко да вметна. Сега покай тия вакцинации, няма значение кой дали е против или за. Обаче така бяха казали от щатите, че дори нелегалните имигранти трябва да се вакцинират, защото това е проблем на всички. Да, разбира се. Това да ти казваш, дали е преференциално, дали не е преференциално, крайна сметка това е проблем за всички в един момент. Да, това е верно. Това, че е проблем е. Сега доколко е честно, това вече е малко субективно. Това е проблем, обаче тук говорим за следното нещо. Как да интегрираме едно малцинство, все още малцинство, колко ще остане малцинство, как да интегрираме едно малцинство, за да остане маргинално, т.е. да създадат примери. И аз тук съм за да се стимулират определени роми, които желаят да се издигат и така нататък, за да могат те да дръпнат така голямата
ракетоносител да дръпнат всичко останало, където в това такова. Защото без това дръпване, знаеш какво означава? След 20 години, след 50 години, след 80 години и така нататък, означава едно мнозинство от маргинали, които това ще бъдат като един вид, как по американските филми да казваме зомбита. Те това са неграмотни, необразовани, некадърни, защото едното идва от другото, некадър. Хора, които няма да могат просто и това ще бъде едно огромно маргинално мнозинство, което няма да могат да прави нищо. Това означава, че България е обречена в този случай. Така че този проблем е неизбежен и трябва да се вземе в най-скоро време този въпрос за действа, да. Сега, така, ще кажа нещо като малко към края. Ще вървим към края, да. Сега, мисля, че сега, не знам нали това пример колко удачен, но обаче все пак ако погледнем примера с свалянето на легална музика, филми, игри, нали, интелектуална собственост, мисля, че повечето хора, нали, ако могат да извършат нещо нелегално, ще го направят. Нали. И реално, ако българите имаха възможност да не плащат ток, вода, нали, да си правят някакви такива изцепки, дали те нямаше да го правят? Щеха да го правят. Ето тук е момента, че аз твърда, че щеха да го правят. Това е заложено в нас. Бе, може би не само в нас, може би в... Всеки един човек може би е заложено, но ето сега, когато човек е постигнал един, да кажем, социален или финансов комфорт, той не може да има нужда да го прави. Но и тук е на този момент. Това е интересен въпрос да се замислят. Значи, идеята на нашето предаване изобщо е хората да се замислят върху тия теми. Нали? Ние не можем да решим всичко и да го разберем. Това е интересен въпрос. Дали щеха да го правят Ама, нали, ако този ром утре работи като кондуктори, като полицаи, като военен и така нататък, като утре няма да има нужда да го прави. Той просто ще му по-лесно да си плати тока, да си издърпа. Само, че тук е проблема друг, който аз последно искам това да завърша. Тия хора трябва да се отделят от така наречения менталитет на гетото. Абе, точно така. Това ще да кажа. Менталитет на гетото, да. Защото, сега какво да кажа, примерно, аз като бях в Германия, като студент, и примерно един път българите си правяха някакво парти. И надолу нали, там музиката на Мах. И аз им казвам, хора, нали сме в Германия, да спазваме нали, някакви правила, все пак другите хора от общежитието учат за изпити, нали, искат спокойствие. Бе ти това не мога го обясниш. И той си надува музиката и си прави. И някак си, това съм го забелязал, че българите нали, се събират някак си и тия ще речат, мани, това германец, той си има някакви виждания, ние си живееме как сме си в България. Да, нашата балканска такова. Ние сме си прави. Така че някак си малко, нали, съм изпитал и другата гледна точка. В смисъл, ако ти си малцинството, какво ще стане? Това е много интересен въпрос. Дори в Прага, нали, имаше един приятел и той не знам, нещо не се кефеше на чехите и сега ще те така да българите там, български сбирки, нещо нали, да си танцуват хоро, не знам си какво. Все пак нали, той си спазва законите, нали, да прави някакви... Не е лошо. Ама казвам, че нали, ако на някакво малцинство, хората се затварят по някакъв начин. Винаги е така. Винаги е така. И е много трудно някак си да разчупиш и да се получи нещо като малко 50 на 50. Абсолютно си прав и това е много големия проблем на малцинството. Да? Аз като бях в Полша, примерно, един така от поляците да преподаваше уроци по полски, и това го питах, викам, добре, поляците са малко затворени, как да са вместени в това общество?
примерно, аз съм нов тук, нямам много познати как да са вместо. И той това ми казваше, тук поляците си имат някакъв затворен кръг и е малко трудно, нали, да тия хора да те приемат в техния кръг. И ти тогава какво правиш? Търсиш други чужденци, търсиш хора от твоя кръг. Точно така, да. И малко се получава, нали, някакъв затворен кръг. Разбираш какво така? Абсолютно да разбирам какво се получава. Само, че в този случай, ние все пак, тук ти си българин, който си отишъл в Полша. Да. А тук в нашия случай ние сме българи, роми, турци и така да, които живеем в една държава. Да. В тази една държава ние трябва да можем да намерим общия език, общия начин, общия метод и така нататък, който да ни култивира като едно общество. И тук проблема е, че ромите, аз тук го твърда, роми са отражение на народа, водещия народ. Ние сме българите, водещия народ. Българите и румънците имат проблеми, защото те са отражение на нас. Ние им предоставяме тия условия, които те реално представляват. Нашите роми и румънските представляват нещо много по-различно от ромите в Испания, Франция и така нататък. И в този момент аз би казал, че всичко това нещо е ние да се променим и да променим отношението си към тях. Те си, разбира се, имат много проблеми и тия много проблеми не виждам как се решат за момент, но нашия проблем е основен, защото ние реално погледнато ние ги третираме като такива, защото, например, в Испания, в Унгария, тук ще изредат държави от различни калибри, Германия и така нататък, имат по-различно отношение. Тия хора са успели по някакъв начин дори да стоят страни от обществото, да бъдат част от него. А в нашето общество те стоят като маргинали, така че аз, тук моето заключение е, че един ромски етнос, който по принцип има собствено, но и така положение към обществата, стои такъв каквото му предложиш. Българските и румънските роми са отражение на българската и румънската действителност. Това е моето заключение. Да, общо взето и аз няма кой знае какво да добавя. Малко сложен въпрос. Това ще е в развитие също, както много други въпроси. Ние оставаме въпроси в развитие. Въпросът на хората да си помислят върху тия въпроси. И това е нашата идея на предаването. Не знам ли аз какво да кажа като някакво заключение. Има си някакви такива негативни черти, както българите, както други националности си имат някакви. Абсолютно съм съгласен. Така че тия негативни черти много трудно ще се изкоренят. Може би говорим за някакви поколения. Точно поколения говорим. Ама трябва да се започне няма да стане от днес за утре. Нема се от днес за утре? Не бива да се поддаваме на разни такива предизборни лозунги, сега особено чета покрай тия предстоящите избори. Тук дай да сме против обратните, дай да сме против ромите, дай да сме против тия. Това са някакви такива, как да ти кажа, малко бърза реклама, дето се базира на нисшите страсти на хората, нали? Това е верно. Това е верно, обаче аз... Защото, нали, в крайна сметка тия хора ти казват, ние ще решиме този въпрос, тук гласувайте и ние ще го решим, ама после се възползват, нали? Точно така, да. Това е верно. Така че... това е като някакво заключение от мен. Точно така, но тук все пак трябва да разделим по някакъв начин проблема. Значи на обратните проблема, който ние можем да направим специално предаване за тях, проблема им е, няма нищо лошо в тях, това е въпрос на избор, въпрос на ориентация, въпрос на природа. Обаче тия хора, все пак тук аз съм против, лично аз, тук се разграничавам от моя приятел и колега,
Аз съм против това, популяризирането и пропагандата на това нещо, а не че тия хора са такива. Те са си такива. Да, точно така. Те са си такива. И не можем ние да ги съдим, че са такива, но не влизаме в друга тема. Просто точно така, да. От новините днеска. Докато при ромите, те ромите са си, това е етнос и този етнос проблема, който ние ще го завършим това като тема, проблема на този етнос е приемайки, че този етнос не желая да се интегрира и не се интегрирал през годините. Проблема на България е как да постъпи към този етнос като форма на поведение, отношение, така нататък, за да може този етнос да бъде интегриран. Защото този проблем си остава, те се множат и ние трябва този проблем да го считаме за главен. Сега гледам някакви, значи тук се говори за някакви Македония, дали са българи, уния дали са не знам какви си. Обаче ние имаме много по-належащи вътрешни проблеми и това е точно един от тях. Защото тук се натоварва и социална система, тук се купуват и избори, както ние го споменахме, нали? И така нататък. И този проблем с тия хора се стои. И е много хубаво, че ние правим тази дискусия, за да може много хора да се замислят и дори могат да пишат на тази тема, ако искат като коментари, какво мислят по този въпрос. Добре. Да привършим с тази тема, тя така неизчерпаема. Ето вика, имаше и предаване, че шокеря по скат и... Има нищо лошо, имат култура. Тия хора трябва... Ние няма да разрешим въпросите. Така, благодарим ви, че бяхте отново с Свободна зона Враца. Предстоят така още интересни теми. Абсолютно предстоят. Още интересни теми и въпросът е нашата идея да се замисляте върху всички тия теми, които предлагаме и да имате свое мнение и така да... Най-важното и заглавието на нашето предаване, както е Свободна зона, е въпросът човек да бъде свободен в ума и да има свои идеи и така да не се влияе от нищо и да може да се замисля върху всички тия наши належащи проблеми.